Малко се върти цикуля и получих това питане от квартал на Столипиново. Оказва се, че в целия квартал има общо 17 контейнери, 3 бетонни клетки за отпадъци. Разбирате, че когато обвиняваме тези хора, живеещи там, че изхвърлят боклука си през прозорците, че стават да има интернет сметища, както на няколко десетки хиляди граждани се създават само 17 контейнери, 3 бетонни клетки, няма какво друго да очакваш. Затова с моето питане се опитвам да сръчкам общинска администрация, администрацията на район Източен и да ги подсетя, че когато изискваме от тези хора да живеят като нормални граждани на Пловдив, първо трябва наистина да им предоставим тези условия, при които да ги накараме по някакъв начин да спазват правилата на Пловдив. Хората са дори постарали са се моите съпартийци дори да посочат, за да ни обикалят администрацията, ако не знае къде са контейнерите. Точно съм посочил и къде са дори контейнери. Така че очаквам отговор, но най-вече очаквам някакво действие от общинската администрация.